Кой цвят искаш? Дай червена. Дай. Това е тръчката? Да, бе, знам. Колко стана? Някой е да криме за колкото. Стям за колко? Да, ще виж. Аре, честита нова година! 59, чакай. Ма Крис, като го палиш, гледаш така, чули? Чакай, не са. Година! Честита нова година! Чакай. Яки ще нападиш на някой, бе! Лут ли си? Айде! Дай! Айде! Айде, стана! Ай, честита нова година! Айде! Дай! Варе, За много години. за много години! Няма друга страна, бе. Аз ще толкова свят! Дай насам да разлеем. Маленко, че ще такова. Дай. Може и моите. Дай с чашата. Чакай, ще трябва да съм мъртвича. Мило, дай чаша. Ето чаша на кой? Мило, вземи чашата. Тя е на торите да знам. Година! Дай за много. Чакай, ще гърна. Чакай да свърши. Давай.